Как боядисвам всъщност пране? Има много причини, поради които стигаме до идеята да боядисаме прането. Например, защото с времето любимата риза от морско синьо е станала бебешко синьо. Понеже нашата леля ни помогна при преместването не с пари, а с стари чаршафи. Понеже мотото на партито спонтанно бе променено от черно и бяло на пъпешово жълто. И това, за съжаление, беше грешно. Или. За подобни случаи сме разработили кратко опътване за боядисване на пране. Нека започнем. Преди да се занимаем, нека видим първо същността на въпроса. Какво всъщност мога да боядисвам вкъщи? По принцип, всички естествени влакна от растителен произход могат да бъдат боядисани. Това са памук, вискоза, лен и полулен. Това е възможно и за смесени влакна, но те трябва да са от минимум 60% естествени влакна и резултатът може да се окаже по-малко интензивен. Не се багрят изкуствени влакна, коприна и вълна. Така че проверете непременно дали нещата могат да се перат при 40 градуса, най-добре в перална машина. Иначе накрая любимият ви пуловер може да е отново морско син и въпреки това да не става за носене. Окей, ясно. Следващ въпрос. В какъв цвят ще се пребоядисва? Тук също има неща, които трябва да се спазват. Принципно изходният цвят трябва да е по-светъл от желание. Тоест малката черна рокля не може, за съжаление, с магическа пръчка да стане жълта. При кърпите за ръце шеповете често са от изкуствени влакна и поради това не се оцветяват заедно с тъканта. Това трябва да си има предвид. Същото важи за циповете. При нежните цветове обратно, шарките могат да останат видими. Всичко е ясно. Тогава преминаваме вече към боядисване. А това наистина е много лесно. Ако искате избелелите цветове отново да засияят, това става много лесно. Прегледайте дали дрехата е чиста и няма някакви петна. Отворете опаковката, изсипете я, стартирайте програмата, допълнително плакнене и готово! Ако искате не само да усилите цвета, но и да пребоядисате, действайте така. За да е точно дозирането, трябва сухото пране за боядисване първо да се претегли. Точната информация е върху опаковката. Чистото и без петна пране се намокря и се слага след това в пералнята. Пакетчето с боята се поставя върху прането и се стартира програма финно пране 40 градуса. След това се чака, докато програмата свърши. Готово? След това се стартира още една програма, но този път съвсем нормално стерилен препарат. Отново готово? След това прането се изважда, изсушава се и се наслаждавате на резултата. Ясно ли? Тогава ви желаем много удоволствие!